Търсите ли имоти ново строителство за град Варна? София Ин представя на вашето внимание нова жилищна сграда с 40 и 6 апартамента, подземен паркинг и хранителен магазин, разпределени на 8 етажа в град Варна, квартал Левски. Тя е удобно разположена между града и морето в един от най-предпочитаните и комуникативни райони на Варна. Отличава се с стилна, модерна архитектура, изчистени линии и практични интериорни решения. Апартаментите са различни по големина, разположение и изложение. В близост са университет, училища, детски градини, болници, места за отдих и спорт, магазини, заведения и всичко необходимо за един по-добър и комфортен живот. Атрактивна схема на плащане. При интерес от ваша страна обадете се на отговорния консултант за повече информация. Ние ви осигуряваме 0% комисиона от купувача за всички имоти ново строителство, безплатно съдействие за банков кредит, безплатна юридическа и правна подкрепа за сделката. Ние ще дадем всичко от себе си, за да сте удовлетворени от вашата сделка. Доверете ни се. Ние ще се постараем да ви спечелим не само като клиенти, но и като наши партньори и приятели.